Внимай, може да има буби трапови. Буби трап, знаеш кой? Може някой да е сложил някакъв капан. Я го снимай това. Мама, я снимай там. Това как можем на втория етаж? Охо, сиручета. Виж кой има, бе. Ей, виж, бе. Какъв то знак там, е? О, радиация. Какво са правили там, бе? Дрога са готвили. Аудиото започваме? Той започна да снима. Добре. Добър ден, зрители! Тук влизаме в изостаната сграда до стадион ФК Сливен. Тук сме Добчо Скайнайти, вратаря от ФК-то. Слизай. Давай, Добчо. Снимай, снимай. И коса, приятели!